Ключа, къде ти е на мамо? Ами, на обекта. И защо? Тези тухли. Трябва да оставиш тия тухли? Mm-hmm. Те за какво са? Ами са нови, на новата ми къста. Хубави сме монетки. Браво, мамо. Късмеч. След като набиха и подрязаха пилотите, се правят плочи от тънък бетон, върху който да легне кошницата. Водата си тече сериозно. На моменти дори се налага да вкарват помпа, която да я издърпва и да не пречи на строежа. Ето така подготвят куфража за всяка стъпка. Пак, какво си е тук? Това е канала. Това е канала. А това тук е? Те малки точки са тихото по себе. Кофража и арматурата са готови, стените на басейна, къпките и е готов за изливане на бетона. Тук ги накарах от пилотите останалите части, които не можаха да се надият, да попълнят меката почва тук. Ще видя какво ще направя. В канала на Професия Турист можете да гледате и останалите видеа от строежа на вилата, както и още много видеа от Тайланд или други наши пътувания. Водата вече се избистрила в кладенеца. 12 метра кладенец, най-после водата се избистри. Ще я закараме на все пак на изследвания. Тя иначе не става за пиене, има много тежки метали в нея. Даже тук се вижда колко е жълта, това е от желязото. Но става за всичко друго. Идеално логично. Този район по принцип водата е много хубава и е предпочитана за пълнение на цистерни, които разнасят по другите къщи, където не достига водата от централната градска мрежа. Ако си я превариме, става за готвене. Ами тук е, да, за готвене става, приварява се, тук я пият даже тайците, през кана като мине с филтър. Така или иначе и тук ще има филтър. Готови сме за изливане на бетон. Заради невероятният бум на строителство на острова, строителните компании буквално не смогват, а за това се налага да изливаме бетон късно вечерта. Поръчане още сутринта, но сега е 9:30 и току-що ни се обадиха, че едва сега бетоновозът е успял да стигне до тук и да докара бетон. Фирмите работят почти денонощно и пак не успяват да смогнат, излизат доста извън границите на предварителните планове. Излязахме буквално по домашни дрехи, но пък сега поне е хладно, приятно, подухва вятър. Осигурили са допълнително осветление, за да може да се вижда хубаво обекта. Иначе сега изливаме стъпките на басейна. Когато се налага, се работи до късно. По принцип хората започват работа от много рано, дори при зори, за да не е толкова горещо. Работят и в дъжд. Както съм ви разказвала, тук не им пречи, че вали. Само като е много силна буря, може да се скрият за малко.
нощи наляхме бетона, днеска вече декофлираме. Много бързо. Бързо, тук е топличко, бързо дърпа. После попълваме с пръс и плочите. Ще използваме останалата част от пилотите, които не влязаха, малко да уплътни, вместо да ги хвърляме. Стъпките са готови. Уплътниха с остатъка от пилотите и затрупаха с пръст. Натъпкаха почвата, за да слегне колкото е възможно. Сега изливат тънък пласт бетон, който ще подготви за следващият етап. Арматурата се прави на ръка, както и повечето детайли, които използват в строежа. За 3 месеца стигнахме до тук, прибираме се до България за известно време, после ще видим, зависимост от строежа, ще дойдем отново. През това време строителството си продължава, имаме добри отношения с строителя, надявам се да няма проблеми. Инсталирахме камера на обекта, всеки ден ни изпращат снимки, видео, как върви проекта, изпълнението, ако има нещо ни питат, звънят непрекъснато. Саладикап! Басейна е почти готов за изливане на първа плоча. Стъпките са зарити. Вчера дори уточнихме как да бъде влизането, стълбите. Искаме да има и една по-плитка част, на която да сложим шезлонги, да бъде с дълбочина около 15 см, където може да си легнем спокойно. Пилотите за втората и третата къща пристигнаха. Тези дни ще довършат и тях и приключваме с тези дейности. Ще продължа да ви държа в течение как се развива строежа на вилата, така че до скоро!